Добър ден, уважаеми приятели на българския футбол, и добре дошли на стадион Александър Шаламанов в София, където предстои най-старото столично дерби. За амбициите на двата отбора в класирането и ако трябва да сме по-точни, за амбициите на двата отбора в челото на класирането. Левски с шанс да се изравни по точки с лидера във временното подреждане ЦСКА 1948 при евентуална победа, докато евентуални три точки за Славия могат да направят така, че хората на Златомир Загорчич да изпреварят днешния си опонент. Солидно присъствие на гостуващите фенове в днешния делничен следобед, въпреки поставената цена от 30 лева за билет. Така или иначе, тема, която няма нищо общо с това, което ще се случва на игрището, но пък има общо с закачките, които прелетяха за пореден път между Герена и стадион Александър Шаламанов. Отложен двубой от третия кръг в ФФБ лига, тогава заради ангажиментите на Левски в лигата на конференциите матчът беше преместен за днешния ден. Но и това тема, която лека по лека отминава, темата с отложените двубои, макар и до края на годината ще станем свидетели на още няколко подобни срещи. Секунда за Златомир Загорчич на вашите екрани. Кои са 11-те, които той избира да започнат двобоя с номер 21 под рамката Светослав Вуцов, четиримата пред него от дясно на ляво. 3 Ертан Томбак, 23 Емил Виячки, 37 Венцислав Керчев и 4 Людовик Суарес. Пред тях с номер 77 Георги Вълчев в ролята на единствен дефанзивен полузащитник. Малко пред него 71 19 годишния капитан на Славия Кристиян Стоянов и с номер 17 Ерол Дост, по двата фланга 33 Галин Иванов и 88 Тони Тасев, на върха на атаката с номер 9 Ахмед Ахмедов. Главен съдия на този двобой, също тема засегната от Венцислав Стефанов в дните преди началото на двобоя, Станислав Тодоров, ще му помагат Мартин Димитров и Красимир Миланов. Четвърти съдия Красимир Кръстев, за ВАР отговарят Драгомир Драганов и Владимир Велев. Двама от най-опитните, двама от, може смело да кажем, най-добрите специалисти в българския шампионат, Златомир Загорчич и Станимир Стоилов. Ще видим какво са ни подготвили двамата като тактически похвати в днешния ден, но преди това към 11-торката на гостите от Левски с номер 1 на вратата Пламен Андреев. Той, разбира се, и капитан на отбора, както във всеки един двубой от началото на шампионата. Вратарят е с капитанската лента. Пред Андреев защитната линия изгражда 12 Абдула Хишеху, 23 Ноа Сонко Сумберг, 33 Хосе Кордоба и 6 Цунами. В сърцето на Халфова Миланов и 30 Филип Кръстев. Малко пред тях 14 Илян Стефанов. По двата фланга 18 Роналдо Дос Сантос и 17 Уелтън Филипе, на върха на атаката с номер 10 Ивелин Попов. Превъзходни условия за футбол, около 15 градуса температура на въздуха, теренът в добро състояние, така че всички предпоставки за много качествен сблъсък между два от стойностите отбори в българския шампионат са налице. Да си пожелаем приятни минути с програмата на Диема Спорт HD и сблъсъка, отложен от третия кръг в ФФБ лига между Славия и Левски. Топката е за домакините, беше изпратена тя в половината на съперника, но последователно Сонко Сумберг и Абдула Хишеху направиха така, че тя отново да се върне в централния кръг, където Ивелин Попов успява да играе с нея, не и да комбинира със свой съотборник. Вуцов късо към Венцислав Керчев, който най-вероятно с дълго подаване ще търси Ахмедов. Това се очертава като очакван похват от белите, предвид и пресата, която Левски налага по традиция в началните минути на двобоя. Няма за сега вдигнат флаг за засада срещу Ивелин Попов, нямаше обаче и проблеми за Светослав Вуцов. Този път през другия централен защитник ще пробват белите. Нещо подобно, макар и топката да бе насочена към Тасев по земя. Тук малко по-силно връщане към Андреев, но и синия капитан реагира.
бърз поглед към новините около двата състава ще даде да се разбере, че и Загорчич най-вече и в по-малка степен на Станимир Стоилов нямат кой знае какви кадрови проблеми, след като Людовик Суарес се включи в края на сблъсъка срещу Септември преди няколко дни. Сега левия крайен защитник на белите отново е в титулярната 11-торка, именно той изби от краката на Роналдо до Сантос. По-важната новина, струва ми се, свързана с завръщането на най-опитния в състава на домакините. Галин Иванов ще действа по левия фланг, поне в началните мигове на двобоя, след като пропусна победата с 1-0 срещу Септември. При Станимир Стоилов нещата стоят последния начин. Няма как той да разчита в идните седмици, а и може би месеци на Билал Бари. Мароканският централен нападател продължава да лекува контузия, докато Жереми Петрис пропуска настоящия двубой, но може да бъде на линия още за следващия матч на Левски срещу Септември. Той ще се изиграе на националния стадион Васил Левски в неделната вечер. Отново Жаку с добри действия в централната зона на игрището. Футболист на Славия обаче остава да лежи в половината на Левски. Сега играта ще бъде спряна, за да бъде проверено състоянието на Ахмед Ахмедов. В областта на таза се държи бившият централен нападател на Дунав, Русе и ЦСКА. Надяваме се да става въпрос за момент на болка, а не за някакво разтежение малко по-надолу, ако е пострадал при този сблъсък с Сонко Сунберг и Кръстев. По-скоро става въпрос за първото, така че Загорчич най-вероятно няма да трябва да прави смени, което със сигурност е много добра новина за сръбския специалист. Славия безгрешен в мачовете на този стадион от началото на първенството. 4 изиграни двубоя, 4 победи, макар и всеки един от тези успехи да дойде доста, доста трудно. 3 победи с по един гол разлика. Срещу Ботев, Враца, Локомотив София и Септември. И една победа с 2-0 срещу Берое. Тук претенциите за нарушение срещу Ивелин Попов не бяха уважени. Играта продължаваше, ако успява да свали към Филип Кръстев. Разбира се, завръщането на Филип Кръстев на този стадион също е тема. Тема е и присъствието на неговия добър приятел и съотборник в детско-юношеската школа на Славия, Кристиан Стоянов, който за втори път поред при това е с капитанската лента на белите. Именно Кристиан Стоянов сега ще пресира. Много добро овладяване от Миланов, въпреки присъствието на Тони Тасев, а и Кристиан Стоянов близо до себе си. Тук също много добро отиграване на Илиан Стефанов. Възможност за Стефанов, потърси паса той, въпреки че се намираше на много изгодна позиция. Комбинацията за Левски обаче беше впечатляваща. Оживление по трибуните, може да кажем, в множествено число, тъй като с изключение на сектора сините малко или много са окупирали целия стадион с преимуществено присъствие в сектор В. Няма чак такова значение това. Филип Кръстев тук не успя да си поведе добре топката, но ето нещо, което прави много силно впечатление, откакто Ивелин Попов се възстанови. Комбинациите с участието на синята десетка през центъра на игрището. Именно Попов сега назад за нигерийския национал Абдулла Хишеху. Той връща към Хосе Кордоба. Предпочета да не бърза с топка в ляво. Кордоба върна там, откъдето тя дойде, от десния фланг. Ивелин Попов сега ще центрира отсечено в наказателното поле към Стефанов. Само черт Антон Бак успява да изпревари своя съперник. А проблемите за Ахмедов, за съжаление, продължават и най-вероятно това е момента, в който Загорчич ще започне да мисли за смяна. Ще отида в кошчето игровия план на Загорчич за тази среща, тъй като рядко виждаме сърбинът да започва с Ахмедов и Галин Иванов от първата минута. По принцип един от двамата, по-често Иванов играе в ролята на централен нападател.
Още веднъж комбинацията. Бързото отиграване с едно докосване на Попов остави в чиста позиция Илиан Стефанов. Всичко започна от самочувствието, от хладнокръвието и майсторството, с което Георги Миланов действа при една висока топка. Овладява много добре. Тук пък много добре навътре влезе Людовик Суарес, за да помогне на централните защитници, които бяха проиграни от бързото взаимодействие между Миланов, Стефанов и Попов. Пламен Андреев силно напред на главата на Венцислав Керчев. Кордоба действа със самочувствие. Добре върна топката в краката на Цунами и сега отново възможност за Стефанов. Този път тръгва на индивидуален пробив срещу Георги Вълчев. Кара топката в центъра за Уелтън. Не е достатъчно добре. Не се разбраха категорично тук двамата и сега възможност за белите да контратакуват. Сравнително леко Галин Иванов загуби, но Венцислав Керчев успява да поправи неговата грешка. Попов отново претендира за нарушение. Това беше отлична предпоставка за опасно синьо контранападение, но Венцислав Керчев много добре разчете ситуацията. Би могло да бъде отсъдено тук препречване на Венцислав Керчев, но така или иначе Станислав Тодоров по традиция обича да пуска малко по-свободна игра, което е добре дошло, смея да твърдя. Иначе Емил Стоев е човекът, който ще замени контузилия се рано-рано в двобоя Ахмедов. Ахмедов обаче остава временно на игрището, най-малкото, за да има чистено равенство за неговия отбор. Кръстев отново отнема на Кристиян Стоянов. Сега още едно подаване в празното пространство за Стефанов. Малко по-дълга топка обаче за един от най-добрите в последните седмици за Левски. Шеху. Уверено включване през второто полувреме на Абдулахи Шеху срещу Ботев Пловдив при успеха с 1-0 на стадион Георги Аспарухов в съботната вечер. Замени той тогава контузилия се Жереми Петрис. Тук Илиан Стефанов отново пробва с пета да върне към Ивелин Попов и успява. Той оставя топката за Уелтън. Единствен Роналдо в наказателното поле. Центриране на далечната града, удар в далечния ъгъл от Роналдо, майстора на подобни изпълнения с глава бразилеца, въпреки не особено високия си ръст. Още една добра възможност за сините в първите 10 минути. Може да кажем смело на всеки един двобой, който Левски играе през този сезон. Началото е, ако не е вихрено, то поне много силно, много агресивно, с преса дълбоко в половината на съперника и това по-често дава резултат, поне като създаването на голови възможности. Друг е въпроса в каква степен тези голови възможности биват реализирани. Тук ще има първо официално предупреждение, кръв по главата на Тони Тасев. И сега веднага лекарския щаб на Славия ще има за пореден път работа. Стискаме палци всичко да наред с юношата на Пирин Благоевград, един от най-опасните футболисти на Славия за пореден сезон. Без умисъл действа Филип Кръстев. Това, разбира се, не оневинява вътрешния полузащитник на Левски националния отбор на България. Затрудни
Цунами топката беше свалена в една просто неприятна зона. Наведе се Тони Тасев и нямаше как Филип Кръстев да предвиди подобно действие от своя съперник. Играе изцяло за топката Кръстев. Мал шанс обаче за Тасев в тази ситуация. Ще трябва още една смяна да направи Златомир Загорджич. Още един основен футболист от офанзивното каре на белите ще трябва да бъде изваден от игра. Ахмедов стискаше зъби, но просто заради сериозната рана на главата Тасев, дори и да го направи, няма как да продължи участието си в двобоя. Иван Минчев, Кристиан Добрев най-вече, Дарко Тасевски и Камел Нгуена. Възможностите пред Загорчич за промяна в халфовата линия. Станислав Тодоров обяснява на футболистите в бяло, че отлично е видял ситуацията и обяснява това, за което говорихме. Именно факта, че Тасев се наведе, Филип Кръстев посегна за топката без някакъв умисъл да нарани своя съперник. Най-важното тук е Тони Тасев да няма последващи проблеми и да се възстанови максимално бързо. Автор на победния гол срещу Септември отбелязва още едно попадение в хода на сезона Тони Тасев. Стана въпрос и през миналата кампания един от най-острите, един от най-опасните футболисти. Славия. Се изгубиха, докато главата на Тасев бъде превързана. Сега Галин Иванов центрира в наказателното поле. Опасно е отиграването на Иванов, но достатъчно сигурно действа Пламен Андреев и успя да буксира силно към страничната линия. Не до край в оптимално физическо състояние Ахмедов и изваден от очертанията на игрището Тони Тасев, така че проблеми за Славия в това отношение. За щастие на Загорчич и белите привърженици, топката продължава да се задържа в половината на Левски. Тези сцени за жалост. Показателни за обществото, в което живеем. Продължава всячески да опитва Ахмед Ахмедов да продължи участието си в двобоя. Раздвижва проблемната част в горната част на бедрото, но няма как да знаем какво ще бъде решението и на самия Ахмедов и най-вече на тренерското ръководство и медицинския щаб на белите. Тони Тасев пред линейката в изчаквателна позиция. В изчаквателна позиция и бялата отбрана тук реагира по най-добрия начин с центрирането от левия фланг. Ахмедов успява да задържи топката и да върне назад към Керчев. Отново Ивелин Попов повежда пресата за Левски и отново това дава резултат. Двойна ще бъде смяната за Загорчич. На
най-вероятно му се играе на Тасев. Тоест със сигурност му се играе и най-вероятно смята, че може да продължи участието си в двобоя, но отново това е извън неговата юрисдикция, така че двойна смяна, Кристиян Добрев и Емил Стоев ще бъдат футболистите, които ще се появят на игрището за сметка на Тасев и Ахмедов. Несправедлив и жесток спорт може да бъде футбола. Такава е ситуацията и за Тасев, и за Ахмедов. Не най-убедителното отиграване от Вуцов, но пък Суарес последователно и Ерол Дост измъкват вратаря от ситуацията. Не успя Роналдо да пресече отиграването на Вуцов. Отново Суарес изпреварва бразилеца. Иванов. Пас по дължината на игрището към Емил Стоев. Не сполучи Иванов с идеята и по-скоро с изпълнението, така че тъчът ще е в полза на гостите. Шаху. Вкара топката в централната зона на игрището към Хосе Кордоба, който се колебае как да продължи разиграването. Наляво към Цунами, той влиза в комбинация с Уелтън. Добре действа тук Ертан Тумбак и стласка бразилския си съперник назад към собствената му половина, така че този път Левски ще пробва отдясно. Сонко Сундберг. Неразбирателство между централния защитник и Роналдо. Още една лесна топка за Вуцов. И още един път талантливия вратар на Славия ще трябва да играе с крака. Прави го по най-добрия начин, въпреки че трябваше да се справя с левия крак и то при тупка ще е сравнително бърза топка към себе си. Той се справи. Справи се и Цунами в близост до лявата крайна линия. Пас за Кордоба. Вълчев се ориентира най-добре за избитата топка и я връща в дясно към Ертан Тумбак. Кристиян Добрев успя да получи от Тумбак, не и да продължи обаче към Галин Иванов. Вуцов до края убедителен при играта с крака и при напускане на очертанията на наказателното поле. Стана въпрос вече веднъж за завишените цени на билетите за днешния двубой, така че няма особен смисъл да се връщаме на тази тема. По-скоро трябва да се концентрираме върху това, което ще покажат сега двата отбора при първото по-опасно статично положение в близост до наказателното поле на Вуцов. Колко ниско ще постави отбранителната си линия сега Славия, би следвало това да бъде на линията на стената, защото Галин Иванов ще е някъде, да,
почти линията на наказателното поле, след като сам Иванов извърши това нарушение срещу Роналдо. Петима в синьо, готови да атакуват центрирането на Филип Кръстев. Още четирима ще дебнат за избита топка. А Кръстев центрира само до първия човек. Емил Стоев успява да играе с глава. След това обаче Миланов връща за Попов. Миланов ще стреля с левия крак. Страхотно спасяване. Първата намеса, която Светослав Луцов трябваше да прави в днешния следобед, справи се по най-добрия начин национала на България. Затруднена видимост, много мощен шут от движение на Миланов, така че тук комплиментите са изцяло за това, което направи 20-годишния вратар на Славия. Още едно центриране от Кръстев. Този път грешка на Луцов, но пък за негово щастие и за щастие на белите привърженици Ердан Толбак се намесва точно пред гол линията. Не прецени добре центрирането на Кръстев Светослав Луцов и трябваше да се оповава там на съобразителната работа, която Ердан Томбак свърши. Миланов. Шеху. Центриране в наказателното поле. Четирима футболисти в синьо срещу четирима в бяло. От гледна точка на Славия това можеше да се окаже проблем, но пък отново успяват да се справят домакините. От тази страна по традиция Кръстев търси зоната на близката града. Този път сравнително по-различно изпълнение от Светослав Луцов. Топката излиза в още един ъгъл удар. Най-сетне Галин Иванов слага края на напрежението или поне временно. Кордоба. За Кръстев може да помисли и за удар от тази позиция. Кръстев правило, много трудно изпълнение и много неточно оказало се в последствие. Възможност на Галин Иванов да стреля прави го в близки ъгъл без проблеми за Пламен Андреев. Това беше най-добрата ситуация за Славия, смело може да кажем, от началото на двобоя. Говорихме в началото, че ще се използват дългите топки, ще се използва добрата игра в въздуха на Ахмедов. Сега вече, след като централният нападател беше заменен принудително, този план на Загорчич най-вероятно ще трябва да бъде променен и Славия ще трябва да мисли за постепенното изнасяне на топката. Другият въпрос е дали Левски ще го позволява. Добрев. Ориентира се по-добре при поемането на топката от Уелтън, което оставя Ердан Томбак в ситуация един на един срещу Цунами. Сега вече и Добрев помага. Много хитро отиграване на юношата на Ботев Пловдив. Възможност за Ерол Дост. Наказателното поле, че има футболисти в бяло, но там може би Ердан Томбак попречи на Емил Стоев, който се намираше на по-добра позиция. Роналдо. Хладнокръвно действа срещу него Людовик Суарес. Сега възможност за капитана Стоянов да тръгне на трибъл един на един срещу Роналдо. Извърши нарушение белия капитан, но добър авантаж от Тодоров. Бързо изпълнение от Попов към Уелтън, който до този момент не показва традиционната си упоритост по левия фланг и бива пазен много добре от защитниците и халфовете в бяло, защото тогава, когато трябва да се справяш с един от най-опасните флангови състезатели в родния шампионат и имаш нужда от подкрепата и на полузащитата. Отново Уелтън. Цунами. Двойно подаване между двамата бразилци отляво. Миланов също помага.
едно отново. Добра работа на Кристиан Добрев в дефанзивен план. След това не успяха да осъществят двойното подаване. Кръстев, Попов, Шеху. Отново, може би, видяхте подкрепата, която Георги Вълчев веднага оказа на Людовик Суарес. Това принуди Роналдо да задържа топката и в последствие тя му беше отнета. Още едно бързо изпълнение на свободен удар. Хосе Кордова срещу Емил Стоев успява Стоев да вземе по-добра позиция. Суарес. Още с поемането елиминира Филип Кръстев, само че Стефанов подкрепи играта на Левски в фаза защита. Вълчев отново на точното място. Много важна е ролята на Вълчев, който е в ролята на тази единичка пред четворката на Славия при 4-1-4-1 за Загорчич, поне когато Ахмедов е на игрището или по-скоро беше на игрището. Кръстев. Опит за двойно подаване на много малък периметър с Абдула Хишеку. Крайна сметка, този път играта без топка на Славия дава резултат. Традиционното диагонално подаване от Виячки към левия фланг, независимо дали пасът е отправен към Тони Дасев или Галин Иванов. В случая, след излизането на Дасев, Галин Иванов остава в ляво, Кристиан Добрев в дясно. Стоев условно на върха на атаката. Кристиан Стоянов срещу Филип Кръстев. Говорихме за дългогодишното приятелство между двамата. Говорихме и за класата на Кристиан Добрев в тези моменти, в които тръгва един на един срещу съперников футболист. Галин Иванов сега може да стреля в далечния, на страхотен гол на Иванов. Славия повежда в 29-та минута на матча. Никакви шансове за Пламен Андреев тук. И белите откриват. Изгубена топка в центъра и максимално бърз преход, който Славия осъществи, за да може последователно Кристиан Добрев и Галин Иванов да матират синята отбрана и Пламен Андреев. Ерол доста от нечукна надясно, където Кристиан Добрев се справи добре с Цунами, който не беше сигурен за подсигуряването зад гърба си от Хосе Кордова. След това Абдула Хишеку оттъпваше и остави Галин Иванов да нагласи топката в типичния си стил на десния крак. Вътрешен фаулц в горния ляв ъгъл на Пламен Андреев и никакви шансове за вратаря на сините. След три последователни мача, в които Станимир Стоилов и неговите футболисти запазваха мрежата на Андреев без допуснат гол, сега Славия успява да прекъсне тази тенденция. Цунами. Миланов се включва в ляво, срещу него е Тумбак. Това принуждава Миланов да търси центриране по-скоро към зона, отколкото към своя съотборник. Людовик Суарес отново излиза победител в дуела срещу Роналдо до Сантос. Може да кажем категорично Суарес надиграва Роналдо в първия половин час игра на стадион Александър Шаламанов. Уелтън ще се опита да направи това, което направи Галин Иванов преди малко. Този път не с вътрешен фаул, а с прав удар. Уелтън потърси далечния ъгъл. Бързо уточняват нещо Уелтън и Евелин Попов. Попов искаше топката, за да центрира към наказателното поле. Видяхте преди секунди притежанието на топката. Над 60% за Левски. Стана въпрос, че стилът на Славия
в подобни матчове такъв. Уповава се на бързия преход, тогава когато топката бъде отнета в средната третина или пък на дългите подавания. Още един път Вуцов не се справи по най-добрия начин с изритването на топката. Извини се на своите съотборници. Керчев стабилен на втория етаж, успява да изчисти в тъч. Няма фал на Вълчев срещу Стефанов и още един път възможност за белите да контратакуват. Дост с диагонален пас към Добрев. И този път предпочете без да поема топката Вуцов да я рита силно напред. Достатъчно добре познава всеки чим от древното покритие в наказателното си поле и може да преценява по перфектния начин тези върнати топки. Срещнат от Добрев и още веднъж Кристиан Добрев на път да надиграе Цунами, така както се случи преди няколко минути. Тогава огледалната ситуация. Кристиан Добрев имаше топката в краката си, тръгна много смело един на един срещу Цунами и заради движението на Тумбак и заради класата и скоростта с топка в крака, която Добрев притежава, Цунами отстъпваше и това доведе до проблеми за останалите в синята защита. Изтеглил се в типичния си стил, може да кажем, малко по-далеч от линията на останалите офанзивни футболисти на Левски, за да разпределя темпото и посоката на атаката в синьо. Кръстен за Сонко Сундберг. Роналдо на линията на наказателното поле връща към Кръстев, който ще търси пространство за удар с по-неудобния ляв крак. Сега Миланов отново ще го направи. Този път никакви проблеми за Светослав Вуцов. Ясно към Кристиан Добрев, който знае, че Ердан Тумбак ще се включи, ще заходи зад гърба му. Ориентираха се този път сините защитници, иначе впечатление направи лошия начин, по който Сонко Сундберг отигра първата топка между трима футболисти в синьо. Галин Иванов овладя втората и това веднага даде възможност топката да бъде пратена в дясно, където Добрев да бъде оставен един на един или в случая 2-2 с Ердан Тумбак срещу Цунами и Уелтъм. Роналдо срещу Кристиан Стоянов влиза в наказателното поле бразилеца. Това ще бъде още един глух удар. По-трудно му е на Кристиан Стоянов в сравнение с Людовик Суарес да спира Роналдо. Успя да измъкне топката от младия капитан на Славия Роналдо, но пък след това Керчев много добре подсигури.
Кръстев. Добро центриране и възможност последователно за няколко футболисти на Левски да стрелят към вратата на Вуцов. Хосе Кордоба имаше претенции за игра с ръка. За сега Станислав Тодоров остава безмълвен. Кръстев има в дясно от себе си Илиан Стефанов. Много са футболистите в бяло, които в крайна сметка принуждават Филип Кръстев да сгреши. Хосе Кордоба е убеден, че тук има игра с ръка на футболист в бяло. Проверката е завършена. Нищо нередно в действията на защитниците пред Светослав Вуцов. През Кръстев, Попов и Роналдо. Топката е на десния фланг в ръката на Елян Стефанов. Още един път великолепна работа в дефанзивен план на Людовик Суарес. Безгрешен до този момент левия бек на белите. Убедителното отиграване на света от Георги Вълчев принуди Ердан Томбак да извади топката в тъч, така че отново Левски е на ход в половината на Славия. Още едно странично хвърляне. Цунами. Уелтън спокойно назад към Кордоба, който сега ще смени фронта на нападението с пас към Шеху. Трудна топка за нигериеца. Успя да продължи той към Роналдо, но отново Людовик Суарес успява да избие. Само че този път и Филип Кръстев се справи добре. Ивелин Попов. Ерол Дост към Емил Стоев, който вижда включването в дясно на Кристиан Добрев. Много добро поемане на Крис Добрев. След това удар от въздуха. Трудно изпълнение за бившия футболист на Порто. Неуспешен престой при драконите за талантливия юноша на Ботев Пловдив. Един от най-ярките таланти в и без това много продуктивната школа на канарчетата. За жалост и контузиите преследваха добре по време на престоя му в Порто, но все още не е късно той да разгърне в максимална степен огромния си талант на 21 офанзивния футболист на Славия. Редките възможности за Виячки и Керчев да разменят подавания помежду си. Нарушение на Ивелин Попов срещу Емил Виячки. Удобен момент за белите да успокоят малко темпото, да го накъсат 5 минути преди края на първото полувреме, макар че добавеното време ще бъде доста сериозно, заради проблемите, които последователно Ахмед Ахмедов и Тони Тасев имаха. Ще изпълнява. Още един път Филип Кръстев успява да бръкне, казано на футболен език, в точни моменти да избие топката от краката на Калин Иванов. Още веднъж момента, в който топката се отбива в ръката на Керчев. Приземяваше се Керчев тук. По-скоро футболното решение, взето от арбитрите. Станислав Тодоров
изчака и мнението на Драгомир Драганов. Играта сравнително бързо беше подновена. Сега още една комбинация от дясно, без никакво съмнение. Това е фланга, по който Славия атакува далеч по-успешно. Стоев. Центриране в тялото на Сонко Сундберг. Хаотично и вяло някак играят защитниците пред Пламен Андреев. Всеки чака другия да поеме отговорност. А бягането от отговорност в футбола и особено в наказателното ти поле често води до проблеми. Още един път центриране, което не вещае опасност за Пламен Андреев. Искаше Андреев бързо да прати топката в половината на Славия към Уелтън, но пък дисциплинираната игра на Ертан Томбак отказа капитана на сините от подобно действие. Сега Уелтън изчаква включването на Миланов. Отново великолепно заставена от опитния Виячки. Много хладнокръвно действа тук Виячки. Стълб в отбраната на Славия във всеки един смисъл на думата. Без пропуснат матч Емил Виячки за Славия от началото на сезона. А и много рядко той не е сред 90-те тогава, когато здравословното му състояние позволява това. За Кръстев. Шеху очаква топката на десния фланг. Стефанов, изтласкан от наказателното поле от безупречния Людовик Суарес, който обаче не успя да спаси главия удар, така че още един път Филип Кръстев ще застане за топката от тази страна. Центриране към далечния край на наказателното поле и отново този път Роналдо иска дуспа. Отново струва ми се Станислав Тодоров на перфектната позиция, за да види ситуацията още в реално време. Точно така. Цунами ще изпълнява тъч. Силно в наказателното поле на главата на Вълчев. След това пък Емил Стоев успя да извлече максимума. В самия край на първото по време, поне що се отнася до редовните 45 минути, тъй като ще има 4 назначения от Станислав Тодоров като минимално добавено време. Започват цирковете футболистите на Славия още от първата част. Това ще бъде жълт картон за Родос, струва ми се. Напълно логично. Разиграха късо Миланов и Цунами. Топка в центъра за Илиан Стефанов. Успя той временно поне да запази от много напористия Емил Виячки. Отново работата на Виячки се струва да бъде отбелязана. Също както се струва да бъде отбелязано взаимодействието, синхрона между двамата централни защитници на Славия, защото веднага когато Виячки се тръпна от линията на защитата на Славия, на неговото място или поне леко в неговата зона влезе Венцеслав Керчев, което му позволи да вземе много бързо по-добра позиция от Попов и да принуди синята десетка да го фаулира.
Валентин Суарес. Иванов към Стоянов. Не успя той да владее. Топката най-сетне е свалена. Хосе Кордова обаче отново предпочита дългия пас към един от двата фланга. Уелтън се справи някак с овладяването на топката. Тръгва на двойно подаване с Стефанов. Стефанов обаче предпочита комбинация с Кръстев и Велин Попов на наказателното поле. Добър финт срещу Суарес и Велин Попов до самия аут линията. Центрирането му обаче бе твърде високо за неговите съотборници и без проблеми. Славя се справя и с тази ситуация. Шеху. Задържа се в дясно Ивелин Попов. Ще центрира сега вече с вътрешен фаут. Избита е топката първоначално от Суарес. Никакви проблеми за Вуцов при този много лек удар на Стефанов, който нямаше как да придаде повече сила на топката. Още един път играта е спряна. Още от началните минути бойът се накъса. Което не е добре за нивото на футбола, но пък говорихме за важността на тази среща и факта, че при евентуална победа на Славия белите ще прескочат Левски в класирането, докато при евентуален успех на сините те ще се изравнят с първия във временното класиране ЦСКА 1948 по точки. Кордова за Уелтън. Веднага Тубак излиза да пресрещне бразилица, още докато той е с гръб към вратата. Това ще бъде основополагащо за това Уелтън да бъде спиран. Роналдо Кръстев ще стреля с левия крак. Филип Кръстев. Доста наивно решение, може да кажем, защото нямаше как оттам да се търси и от място да се търси достатъчно сила, за да бъде затруднен Вуцов. Твърде силно е отиграването на Вуцов. Галин Иванов искаше топката към левия фланг, така или иначе. В този момент няма кой знае какво значение, тъй като Станислав Тодоров слага край на първото полувреме. Фантастичен гол след половин час футбол на Галин Иванов дава аванс на Славия. Едно брилянтно спасяване на Вуцов, едно изчистване от гол линията на Ертан Домбак. Това беше всичко по-интересно и по-опасно пред двете врати. Надяваме се положенията след почивката да бъдат повече. Кеш награди всяка седмица. Твоята игра на друго ниво. Уважаеми зрители на Диана Спорт HD, обратно на стадион Александър Шаламанов в полите на Витоша, където Славия и Левски се оттеглиха на почивка при резултат 1-0 за белите след този хубав гол на Галин Иванов, който ще видите и сега. Начинът по който Кристиан Добрев размина Цунами, начинът по който след това с едно докосване Вълчев насочи топката още по-вляво, където Галин Иванов получи шанса да си освободи пространство от Шеху и да матира Пламен Андреев с неспасяем удар в горния ляв ъгъл. Левски започна по-добре двобоя. Левски имаше преимущество по отношение на притежанието на топката и в почти всеки един компонент. Но какво от това, след като планът на Златомир Загорджич беше изпълнен по фантастичен начин от неговите футболисти през първото полувреме и това означава 1-0 за Славия. Две принудителни смени също така, които сръбският старши треньор на Славия трябваше да прави.
Кристиан Добрев с основна заслуга за гола и Емил Стоев се появиха на местата на Дони Тасев и Ахмед Ахмедов съответно заради травми на споменатите двама, така че набързо главните действащи лица в началото на второто полувреме с номер 21 Вуцов е под рамката за Славия, 3 Томбак, 23 Виячки, 37 Керчев и 4 Суарес, пред тях 77 Вълчев, 71 капитана Стоянов и 17 доста в центъра на игрището по двата фланга, 11 Добрев и 33 Иванов. Напред с номер 8 споменатия вече Емил Стоев. За Левски капитана Пламен Андреев е на вратата. Шеху, Сонко, Сунберг, Кордова и Цунами са четиримата защитници в линия. В вътрешността на халфовата линия Миланов и Кръстев. По двата фланга Роналдо и Уелтън. Стефанов зад гърба на Попов. Първа атака през второто полувреме за Славия. Добър пробив отляво на Ерол Дост, който обаче се засуети. И топката беше загубена. Сега с едно докосване Илян Стефанов я праща по-скоро в зона, отколкото към човек. Ивелин Попов в битка с Емил Виячки. Топката ще я забелите. Безгрешния през първото полувреме Людовик Суарес изпълни на главата на Емил Стоев, който добре продължи към Галин Иванов, само че централните защитници на Левски се ориентираха по-добре и по-конкретно Сунберг изчисти в предни позиции. Добрев продължи много добре към Ертан Томбак, нарушение на Уелтън. Превари своя съперник за топката. Ертан Томбак чукне пред Уелтън, който връхлетя върху юношите на Черно море. По този начин удобен момент за Виячки силно да прати топката към линията на отбраната на Левски. Дали към Галин Иванов, дали към Емил Стоев. Всичко е в главата на Виячки. Изборът му е за диагонален пас към Галин Иванов. Людовик Суарес успява да овладее втората топка. Сега ще връща смело и спокойно към Светослав Вуцов, който отново предпочита от движение с първото си докосване да я върне в половината на Левски. Добре задържа тук Галин Иванов, връща към своя капитан, както и да ви звучи това Кристиан Стоянов, само че той загуби Роналдо. Поправи грешката си, един от най-талантливите футболисти и продукти на детско-юношеската школа на Славия. Малко възможности за Кристиан Стоянов днес да получава топката, да разгръща атаките на своя отбор, така както го е правил стотици пъти за формацията до 19 години, където под ръководството на Иван Иванов и разбира се под ръководството на директора на Академия Славия Ангел Славков успя да се изгради като футболист и вече да трупа мачове за мъжки отбор на Славия. Направи своя дебют през месец май тази година, когато именно срещу Левски записа първите си минути в професионалния футбол. Осмо участие през този сезон за Кристиан Стоянов от една седмица насам, че дори и по-малко, с капитанската лента на ръката си. Кристиан Добрев, великолепно поемане, което го отдалечи от Хосе Кордоба. Връща топката за Стоев, това е 2 на 0 за Славия. Засада, която е маркирана срещу Кристиан Добрев, който иначе се справи по великолепен начин с Хосе Кордоба. Не смееше панамецът да посяга, за да не направи евентуално нарушение. Ето откъде обаче дойде нередовната позиция на Кристиан Добрев. Голът ще бъде отменен, т.е. решението на Мартин Димитров ще бъде потвърдено. Иначе още един път трябва да отчетем опасността, която ето този човек, 21-годишният Кристиан Добрев, носи
за съперниковите защити. Не винаги в титулярния състав на Славия, но винаги, било то от резервната скамейка, било то от първата минута, Кристиан Добрев показва защо бе харесан и привлечен от португалския Гранд Порто. Силна топка сега от Шеху към Ивелин Попов, който успя, макар и косвено, да я запази в притежание на Левски, потвърждението и от системата за видеоарбитраж. Силно Шеху в наказателното поле в краката на Роналдо. Добре се ориентира бразилеца, само че няма с кого да комбинира напред. Затова връща към Филип Кръстев. Кордова. Отново панамският централен защитник на Левски към Миланов, който се приближи към централните защитници, за да получи на крак и той да дирижира атаката в синьо. Работа в двете фази на играта от дясно, където Кристиан Добрев застана на мястото на Тони Тасев пред Ердан Тумбак. Помагат си двамата при опазването на Уелтън. Сега възможност за Кръстев да стреля от движение. Прави го. Българския национал. Много трудна топка, която бе малко по-далеч от Кръстев и това не му позволи да насочи по оптималния начин. Говорихме за 100% успеваемост на този стадион за Славия от началото на сезона. 4 от 4 при 11 изиграни мача със сигурност тогава, когато отложените двубои на Славия бъдат изиграни. Белите ще имат възможност да се изкачат дори по-напред в класирането. А тук Светослав Вуцов сгреши, може би фатално. Това е възможност за Попов. Натиснат ли бе в гръб Ивелин Попов. За сега Станислав Тодоров остава безмълвен. Има и вдигнат нещо като вдигнат флаг от асистент арбитъра от далечната страна. Свали го много бързо. Може би разчитайки на помощ и от ВАР. Да видим как ще се развие тази ситуация сега. Отново трябва да кажем, че Станислав Тодоров бе на перфектната гледна точка. Илян Стефанов, въпреки че топката остана в игра, отиде да иска обяснение. Възможност сега обаче за контратака в бяло. Галин Иванов срещу Хосе Кордоба. Оставен един на един Галин Иванов. Топка към далечния край на наказателното поле. Кристиан Добрев ще овладее, след като преди това Емил Стоев затрудни Цунами. Добрев. Можеше тук да се оповава на помощта на Уелтън Цунами, което означава голф удар в полза на Славия. Сега Станислав Тодоров дава знак да се изчака и намесата на Драгомир Драганов, евентуалната намеса на Драгомир Драганов. Начина по който Светослав Вуцов не прецени по най-добрия начин топката, бе изпреварен от Илян Стефанов. Не се видя да има нищо наредно срещу Ивелин Попов и трябва да отчетем, че Красимир Миланов маркира засада за секунди, за части от секундата по-точно срещу Ивелин Попов, просто защото Светослав Вуцов в момента, в който Стефанов игра с глава, остави единствено Ердан Тумбак зад своя вратар, което разбира се означава засада на Ивелин Попов. Иначе спорове относно това дали топката не премина гол линията. Ето момента, в който Попов бе оставен по стечение на обстоятелствата от Светослав Вуцов в положение на засада. Така че дори да има нещо наредно срещу Попов, дори топката да е преминала гол линията, то голът нямаше да бъде
зачетен. Ето го потвърждението. Великолепна работа от Красимир Миланов, който даде ясно да се разбере, че е видял ситуацията в реално време. Не най-добрия ъгъл, но сами се ориентирате. Вярвам, че Ивелин Попов бе зад гърба на Светослав Вуцов. Минимум двама футболисти от съперниковия отбор трябва да са пред теб, за да не си в положение на засада, така че никакви спорове относно това отсъждане на арбитрите. И още веднъж струва ми се редно да похвалим Красимир Миланов, който реагира преди всички. Герой за Славия от първото полувреме Ертан Томбак, ако ви върна към онзи удар с глава след статично положение, при което Томбак успя да изчисти от гол линията. Отново се справи добре. Сега да видим как ще се справи Роналдо. Търси пространство за удар, след това реши да комбинира с Илян Стефанов. Не сполучи Роналдо. Миланов обаче бързо връща напрежението в подстъпите към наказателното поле на Светослав Вуцов. Уелтъм не успя да комбинира с Попов. Отново Попов. Добре за Уелтъм, само че трябва да акцентираме за пореден път към работата, която Кристиан Добрев върши в дефанзивен план, винаги подсигурявайки и осигурявайки подкрепа на Томбак срещу Уелтъм. Сега вече Вуцов няма да има проблеми с тази топка. Отново разчита нещата добре, когато трябва да напуска очертанията на наказателното поле младия вратар на Славия. Кръстев за Сонко Сунберг. Шеху отново ще върне към Сунберг, който да центрира меко към наказателното поле. Акробатично изпълнение на Роналдо, който обаче оцели Евелин Попов, така или иначе удара не бе достатъчно силен. Цунами. Дърпа се, за да си осигури пространство за центриране. Лесна топка, твърде близо до Светослав Вуцов, който нямаше никакви проблеми да я улови. Един епизод от дуела между Томбак и Уелтън. Странично хвърлене в полза на Левски. Още един път ще има силно изпълнение от Цунами. Цели Илян Стефанов, или по-скоро искаше да оцели Илян Стефанов с изпълнението Цунами. Защитата на Славия над всички. Кордоба. Интересно отиграване на Кордоба, който потърси в далечния край на наказателното поле Роналдо. Безупречния Суарес обаче чисти. Шеху. Кръстев. Една от любимите позиции на Кръстев. На място, от което може да разпределя. Топката е към двата фланга. Отново Кръстев получава от Миланов. Шеху. Искаше топката в празното пространство Кръстев. Вместо това още едно центриране към Ивелин Попов, който опита да свали за Стефанов. Трета смяна, която Загорчич ще извърши този път по желание на сръбския специалист, да толкова от капитана Кристиан Стоянов, който ще даде лентата на Галин Иванов би следвало.
Точно така. Не, Галин Иванов я остави в ръката на Ерол Дост. Това няма кой знае какво значение. Може би обаче има значение за самочувствието на Дост. Играта в крайна сметка е подновена. Кордоба за Сундберг. Шеху отново. Сонко Сундберг и отново другия централен защитник Кордоба получава. Запазва се в рамките на това, което имахме и в края на първото полувреме, притежанието на топката. Левски, разбира се, владее повече. Предвид и изоставането в резултата, това изглежда напълно логично. Предвид и факта, че сините са отбора в FBET Лига, които по среднени показатели имат най-голям процент притежание на топката в своите мачове. Стойности близо до 60% за Левски. Сега обаче внимание какво може да направи Филип Кръстев. Търси Илян Стефанов зад гърба на бялата защита. Нищо нередно отново в действията на отбраната в бяло. Силен матч и за Ердан Думбак, и за Людовик Суарес от другата страна. Силен матч и за Керчев и Виячки. Не само при въздушните единоборства, не само при заставането, но и по начина, по който командват цялостно събитията близо до наказателното поле на Вуцов. Следователно, Кордоба и Уелтън елиминираха заплахата при този тъч в наказателното поле на Андреев, но пък Галин Иванов овладява не за дълго. Попов, добра техника. Ивелин Попов се измъква и от Галин Иванов, след това остър шпагат на Емил Стоев, избяга и от него. Дългогодишен национал на България, сега друг дългогодишен национал, макар и не толкова. Георги Миланов е фаулиран. Кръстев изпълни надясно за Абдулахи Шаху. Първи матч като титуляр с синия екип за доскорошния футболист на Омония Никозия. Кордоба. Повече свежест. Малко повече опит сега за Славия в центъра на игрището, където Камил Ангуена замени Кристиан Стоянов. Тук интересен пас към Уелтън в наказателното поле. Още един ъгъл фудър ще има за сините. И отново Филип Кръстев. Още един път Светослав Вуцов, много гласовит, така както трябва да бъде, успя да боксира. И сега възможност да Галин Иванов при евентуално овладяване на топката да се откъсне. Не успя да го направи. Уелтън на тъча. Сблъсък между Тумбак и Уелтън. Станислав Тодоров даде ясно да се разбере, че няма нищо наредно в действието и на двамата, но Емил Виячки изчисти топката в тъч. Много неприятно изглежда ситуацията за Ердан Тумбак, но всичко е наред с талантливия краен защитник на Славия. Може да става въпрос и за някакво усукване на коляното при този контакт. Обувката с земята под непривичен ъгъл. Имам предвид, разбира се. А по-скоро тук контузията е в дясната ръка. Да видим начина, по който лакътът на Тумбак се огъна. Цялата си тежест падна върху своята дясна ръка. Тумбак, много болезнен момент. Трудно ще пази баланс по този начин Тумбак, да не говорим за изпълнението на тъчове, така че вървим към
трета принудителна смяна за Загорчич в днешния следобед. Може би скоростта Станимир Стоилов също ще се обърне към резервната си скамейка, където освен на Николай Михайлов, който е резервен страж, откриваме Нейтан Олдър, Келиан Вандер Кап, Адриан Краев, Патрик Габриел Галчев, Асен Митков и Марин Петков. Докато за Славия съществуват няколко варианта, ако Томбак трябва да бъде заменен, което струва ми се е случая. Константин Чешмеджиев, македонският централен защитник, е един от вариантите и някой измежду Виячки или Керчев да излязат на фланга. Венцислав Керчев по принцип има навиците на краен защитник, но от лявата страна, заради по-силния си ляв крак, Загорчич ще изчака консултацията с медицинския щаб. Временно Славия с 10 души на игрището. Не се случва на белите това за първи път в днешния ден. Константин Чешмеджиев, разбира се, ще бъде хода на Загорчич, единственият дефанзивно настроен футболист, който остана на резервната скамейка. Кордова за Роналдо. Изчака включването на Миланов. Твърде много станаха футболистите пред Миланов. Вълчев чисти се стабилно и сигурно към тъча. Центриране към Илян Стефанов. Уелтън също чакаше евентуално на грешка. Сега възможност за цунами в наказателното поле. Бразилеца връща топката към дъгата на наказателното поле, където обаче Миланов и Уелтън закъсняха. Кордова все пак по някакъв начин се справя с Галин Иванов. От крака на Иванов топката ще бъде за Левски. Това е момента, в който численото равенство на игрището ще бъде възстановено с включването на Константин Чешмеджиев. Желаем, разбира се, бързо възстановяване на Тони Тасев, на Ахмед Ахмедов и на Ертан Томбак. Великолепно запази топката Галин Иванов. Обърна се и тръгна на дрибъл, но Кордова разчете правилно нещата и имаше достатъчно време панамецът. Миланов. Чеху. Пазва в празното пространство за Роналдо. Продължава да действа с завидно хладнокръвие Людовик Суарес, със сигурност един от претендентите за играч на мача, макар и Галин Иванов да вкара много хубав гол. Все пак една четвърта от двубоя те първа предстои да се изиграе. Сундберг разиграват. Топката е ляво стоящия централен защитник на Левски. Тръгва и опитва с дрибъл да преодолее Галин Иванов. Има нарушение срещу Хосе Кордоба, иначе трябва да кажем, Константин Чешмеджиев застана като десен краен защитник. По принцип, централен бранител, привлечения преди началото на сезона, 26 годишен футболист от Северна Македония. Миланов. Стефанов за Кръстев. Много добре в точния момент атакуван от Камил Нгуена и въпреки това устоя на пресата Кръстев. Попов за Уелтън с гръб към вратата и срещу двама съперникови футболисти. Уелтън извлича максимума. Веднага Чешмеджиев се извини на главния съдия Станислав Тодоров и прие решението му. Не, че имаше и друг избор. Бързо изпълнение. Кръстев влиза в наказателното поле. Филип Кръстев опита остро подаване успоредно на гол линията. Ориентираха се обаче отново белите по най-добрия начин. Иванов. Добрев успя да изпревари Миланов за топката, което означава още един тъч за Славия.
гол Станислав Тодоров дава ясно да се разбере, че е видял перфектно ситуацията. Кристиан Добрев сам нямаше никакви претенции. А Марин Петков се отправя към резервната скамейка на Левски, за да се подготви за влизането си в игра. Иванов. Много хубав пас в точния момент към Добрев. Нямаше засада за юношата на Ботев Пловдив. Достига топката до самия от линията. Я пуска към Галин Иванов. Възможност за Славия. И това вече ще бъде 2 на 0. Камил Нгуена, малко след като се появи от резервната скамейка, бележи за трети път от началото на сезона и дава много солиден аванс на Славия. Класата, опита на Галин Иванов и остротата в действията на Кристиан Добрев се оказаха ключови, решаващи, за да може Камил Нгуена да получи тази възможност в 71-та минута. Няма засада на крилото на белите, който получи много точно. Стана въпрос вече от най-опитния в редиците на домакините. Сам Галин Иванов имаше възможност да завърши. Абдулла Хишаку може би не беше подготвен за подобно продължение. Дали умишлено или не от Галин Иванов няма значение. Нямаше естествено какво да направи и Пламен Андреев в този случай, така че 2 на 0 за Славия, 20 минути преди края на срещата. В последователни мачове срещу Берое и Ботев Пловдив Левски не допусна точен удар в вратата на Пламен Андреев. Днес допусна 2 и 2-та обаче с цената на попадения. Още един шанс сега за домакините. Топка към Галин Иванов. 4-2 за Славия. Пас към Емил Стоев. Засуети се обаче Стоев. Сега ще търси продължение към Камил Нгуена, който стреля от въздуха. Не точно. Марин Петков и Патрик Габриел Галчев ще бъдат ходовете на Станимир Стоилов от резервната скамейка, защото към този момент може да кажем за Горчич и неговите футболисти, разбира се. Надиграват в тактическо отношение Левски. Малко са ситуациите, чистите ситуации пред Светослав Вуцов, малко са и тези пред Пламен Андреев, но са използвани до съвършенство от футболистите на сръбския наставник. Хишаку ще отстъпи мястото си на Патрик Габриел Галчев. Равностойна смяна, поне що се отнася до позициите на игрището на двамата влечени в нея. Галчев ще застане от дясно на синята отбрана, поне условно, защото със сигурност от младия флангови футболист на Левски ще се очакват включвания. Другата смяна е с участието на Марин Петков и Роналдо. Уелтън, Илян Стефанов, Ивелин Попов и Марин Петков. Може да кажем до голяма степен на една линия, като четворката в предни позиции. Зад тях Георги Миланов и Филип Кръстев. Уелтън сега отляво. Веднага двама срещу него. Още един момент, който показва тактическата грамотност на Загорчич, предадена по отличен начин на неговите футболисти. Сундберг надясно към Галчев. Връща се топката от гамбийския национал. Отново Миланов почти на една линия с централните защитници, за да диктува посоката и темпото на разиграването. Марин Петков. Загуби, почва под краката си Камил Нгуена. Илян Стефанов на линията на наказателното поле търси точното продължение назад към Георги Миланов. Галчев с левия крак. Нямаше проблеми за Кристиан Добрев. След това Хосе Кордоба стреля, спасяване на Светослав Вуцов от дистанция. Кордоба тук пробва да преодолее вратаря на белите, който реагира. Щеше ли да падне топката под градата? Няма как да знаем. Светослав Вуцов също не рискува. Още един път Филип Кръстев зад топката. Още един път центрирането е опасно, но за кой ли път днес Славия се справя?
Кордоба. Много бързо трябваше да се върне в задни позиции, да устои на пресата на Кристиан Добрев. Разигра с Пламен Андреев и отново Кордоба. Миланов. Пространство зад гърба на Константин Чешмеджиев. Ако Уелтън получи топката там и успее да се справи с централния бранител на белите, който днес е принуден да играе много по-близо до тъчлинията, отколкото му се иска. Миланов подцени Галин Иванов в тази ситуация. Иванов открадна топката. Сундберг. Неточно отиграване от Сундберг. Неточно отиграване обаче от Чешмеджиев. Марин Петков за Стефанов. Излиза Венцислав Керчев от зоната на централния бранител, за да посрещне Стефанов. Добра техника само за момент обаче на Стефанов. След това Керчев прекали с индивидуалните действия и възможност за Кръстев, и той обаче не знаеше за присъствието на Чешмеджиев на гърба си. Тактическа дисциплина, себераздаване и агресия в единоборството. Струва ми се, тези три фрази описват ключа към успеха за Славия. Успех, който е много близо. Уелтън в наказателното поле, разбъркване, не успя да изчисти по най-добрия начин Керчев. След това Цунами няма как да стреля от тази ситуация, затова връща топката към Марин Петков. И какво спасяване на Вуцов! Това ли беше момента, в който Левски можеше да помисли за обрата в днешната вечер? Марин Петков е задължен да вкара тази топка на 2-3 метра от гол линията на Светослав Вуцов, който реагира по фантастичен начин, но и имаше късмет. Иванов остава да лежи на тревата. Топката няма да бъде извадена. Говорихме за тази убийствена ефективност от Славия, която до момента дава необходимия желание от Златомир Загорчич и всички привърженици на белите резултат. Толкова и от Ивелин Попов. А ние гледаме още веднъж много внимателно начина, по който Цунами намери непокрит на линията на вратарското поле Марин Петков. Това е пък начина, по който Уелтън се справи с Емил Виачки. Първият момент, може би от началото на срещата, в който Виачки позагуби концентрация, може би поизморен от тези близо 80 минути на почти непрестанен си натиск. Но със сигурност доста полезен за сините привърженици пропуск на Марин Петков. Емил Стоев центрира в наказателното поле. Цунами успява да изпревари Иванов. Дост. Цунами срещу двама футболисти на съперника и Галин Иванов измъкна топката. Същото направи и Марин Петков. След това Кордоба силно напред към Илян Стефанов, който в отсъствието вече на Ивелин Попов ще застане в ролята на централен нападател, макар и това да е условно. Успя да се освободи, да се откъсне от Георги Вълчев. След това двойно подаване с Галчев. Отново Миланов. От крака на Стоев, който се задържа все по-близо до линията на защитата в последните минути. Тъч за Левски. Разиграха сравнително бързо сините. Вече сме на левия фланг, където Кордоба владее и търси точното продължение. И това влиза вече в плана на Славия. Хаотични изчиствания в тъч, които обаче дават много ценни секунди на бялата отбрана да се реорганизира. Иска повече движение по лявата крайна линия от Стефанов и Уелтън. Не го получи, затова ще пробват от дясно сините.
Кръстев. Топката остава за Миланов. Остава за Миланов, простете. Уелтън вече в наказателното поле. Един на един срещу Кристиан Добрев. Центриране отново към точката за изпълнение на Дуспа. Не се получи отиграването на Уелтън. Иначе струва ми се идеята бе точна, защото и Стефанов, и Миланов дебнеха точно там. От тогава датира последната победа на Славия над Левски на този стадион. Кристиан Добрев сега може да стреля с левия крак. За сега се отказа от това спасяване на Андреев. Първото за синия капитан в днешния матч. Тук отново ще има жълт картон за футболист на домакините. Той е за Галин Иванов, който попречи Пламен Андреев. Асен Митков появил се на мястото на Ивелин Попов. Безупречен е Керчев. Галчев, центриране на главата на Емил Виячки. Няма да имат проблеми при подобни ситуации Емил Виячки и Венцеслав Керчев. За сега Уелтън с зъби и ногти се бори Константин Чешмеджиев тук за топката. Все пак Уелтън успя да извлече ъгъл фудър от ситуацията. Толкова и от Нова Сонко Сундберг. На негово място Келиан Вандеркар до края на двобоя. Може би Стоилов прецени, че Вандеркап носи повече опасност в наказателното поле. Нидерландецът е бесен на Филип Кръстев, че не го изчака да се включи. Може би именно с тази цел Стоилов направи смяната преди изпълнението на корнера. Няма значение, ситуацията е в миналото. Спасяване на Светослав Вуцов в днешния ден. Едното при резултат 0-0 през първата част при удара на Миланов. Второто в 78-та минута от непосредствена близост срещу Марин Петков. Много са обаче футболистите в бяло, да накажем абсолютно всички, които могат да бъдат отличени за представянето си срещу Левски в тази отложена от третия кръг среща. Митков, спорна топка. Няма да има проблеми обаче за Андреев след изчистването на Дост. Кордоба за Митков. Продължава надясно към Галчев. Миланов от десния фланг с левия крак центрира към Уелтън, който обаче не прецени по най-добрия начин топката и тя става сравнително лесна за Кристиан Добрев. Достатъчно време за възстановяване и емоционално, и физически до следващия си двубой. Той е в понеделник следобед срещу Локомотив в Пловдив. Левски, стана въпрос в началото на матча, ще гостува на националния стадион на септември в неделя вечер.
след това до паузата за световното първенство. Поне що се отнася до шампионатните двубои за Славия, предстоят мачове с ЦСКА 1948, Спартак, Варна, Черно море и отново с Левски. Докато за сините програмата е малко по-натоварена заради отложените мачове от началото на кампанията. На 22-ри домакинство на Локомотив Пловдив. Седмица по-късно мач с ЦСКА 1948. И в още един двубой в сряда. Сблъсък с Черно море на Тича. Преди да последва още едно гостуване във Варна, този път на Спартак и споменатия двубой втори в рамките на само 20-тина дни срещу Славия. Всъщност в рамките на точно един месец, защото този двубой е насрочен за 12 ноември. В последния кръг преди началото на световното първенство. За Цунами. Кордоба към Вандеркап. Нидерландецът с поемането спечели няколко метра, но пък той не е пресиран от Галин Иванов. Сега вече Вандеркап реши да сменя фронта на нападението. Неуспешно, но пък и добре в сбърка. Уелтън. Любимата позиция на Уелтън. Не се съмнявайте, ще потърси удар. Отново претенции от няколко футболисти в синьо за това, че Уелтън не комбинира. Добре затворен от полузащитата в бяло. Кордоба. Отлична работа без топка на Камил Нгуена, който пресира последователно Митков и Вандеркап. Принудиха двамата футболисти в синьо да връщат към Андреев. А стана въпрос на няколко пъти за безкомпромисната игра на втория етаж и на Виачки, и на Керчев. Поредни няколко секунди само от мача. Просто един епизод, който чудесно олицетворява начина, по който Славия тактически се справя с Левски днес. Уелтън. Суарес този път се прояви в градивен план. Топка надясно за Галин Иванов, който изчаква включването на Добрев. С огромно самочувствие играят и двамата. Това беше демонстрирано в 70-та минута, когато Камил Нгуена завърши добрата комбинация между Кристиян Добрев и Галин Иванов. Пресира последователно Митков и Вандеркап. Този път нидерландеца се измъкна от ситуацията. Галчев центрира в наказателното поле отново неуспешно. Падат в капана на Златомир Загорчич, по този начин футболистите на Стоилов. Малко повече пространство за юношеския национал на България. Добра топка в дясно към Миланов. Той продължава към Галчев. Меко центриране за Уелтън. Всъщност Илян Стефанов игра първи с топката, но отново това е предпочитаното
от Закорчич и неговите футболисти. Топката да бъде центрирана към безупречните Виачки и Керчев. Добавете към тях и Чешмеджиев, който замени Ертан Томбак. 6 минути е минималното добавено време на срещата. Тяхното начало Уелтън центрира с левия крак към Марин Петков. Няма нужда да ви казвам, че Керчев беше първи до топката. Още един път по-настоятелни футболистите в бяло. Още един път Кристиан Добрев с хубав пас по дължината на игрището към Иванов. Вълчев хитро пропуска за Ангуена. Дебне в ляво Емил Стоев. Топката е за Стоев. Избягва му малко обаче и Патрик Гавриел Галчев го затваря. Последните седмици, особено след мачовете срещу Берое и Ботев Пловдив, Станимир Стоилов няколко пъти алармира, че неговите футболисти играят малко по-вяло, че мислят повече за победата, отколкото за играта. И когато не падне гол в началото или поне през първото полувреме за Левски, тогава нещата се осложняват. Славия оцеля, успя и с други похвати като накъсване на играта да елиминира тази заплаха през първата част и се вижда до какво доведе това. Очертава се трето гостуване на столичен отбор, което Левски ще загуби от началото на сезона. Ще ви върна към първия кръг и загубата от ЦСКА 1948. След това поражението с 2-3 от Локомотив София в Надежда. Жълт картон и за Златомир Загорчич. С радост обаче ще плати цената Загорчич на това официално предупреждение, ако неговите футболисти удържат аванса на Славия до края. Сега възможност за Марин Петков и това вече е гол. Станислав Тодоров ще разтървава сините футболисти и Светослав Вуцов, но голът на Марин Петков е факт. Жълт картон ще има за Вендерсон Цунами. Загубиха за миг концентрация футболистите на Славия. Това даде възможност за мигновеното нанасяне на удар от Марин Петков и преносно и най-вече буквално този път никакви шансове за Вуцов. Добро бе центрирането на Филип Кръстев от фланга и Левски с няколко минути на разположение. Не успя да реагира Людовик Суарес тук. Неудобна височина при това центриране на Филип Кръстев. И ето как последните няколко минути ще станат много, много напрегнати. Продължава да бележи с завидна честота за игровото време, което получава Марин Петков. Четвърти гол от началото на сезона в ФФБ Лига за национала на България. Играта е подновена. Галин Иванов назад към Керчев, който ще рита силно напред на главата на Цунами. Това е търсения ефект от Славия в тази ситуация. Тъч, който ще поубие малко устрема на Левски. Чешмеджиев. Гуена изпревари Цунами. Кордова се опитва да изпревари Галин Иванов. Направи го Цунами. Кристиан Добрев и Ерол Дост обаче измъкват топката за Славия. Още един път обаче футболистите в бяло, по-хитри, по-настойчиви, измъкват максимума. За пореден път Станимир Стоилов обира аплодисментите на публиката на Левски по трибуните на стадион Александър Шаламанов. О,
опита на Галин Иванов още веднъж влезе в употреба тук. Първи ъглов удар, който белите ще изпълняват в самия край на матча. Самия край и на добавеното време, макар че то ще бъде удължено заради гола и суматохата, която се създаде около подновяването на играта. Напомням ви, имаше суматоха и с жълтия картон и забавяне с жълтия картон на Загорчич. Така че всички основания за Тодоров да удължи солидно минималното добавено време на срещата. Емил Стоев и Георги Вълчев заедно с Галин Иванов близо до аут линията. За сега успяват много добре да се справят белите. Около 2 минути топката се задържава в тази зона и най-сетне възможност за Левски да организира едно от последните си нападения. Кордоба. Митков свободен в центъра, само че докато сканираше ситуацията пред себе си, пропусна за момент топката от поглед и това му изигра лоша шега. Вандерка получава от Андреев и той може би не пое топката по най-добрия начин. А това е много-много странно решение от Станислав Тодоров, след като гол падна в добавеното време. Недопустимо от опитен съдя като Тодоров е да не удължи времето с, бих казал, поне 2 минути, но със сигурност Левски ще имат претенции в това отношение и те ще са основателни, защото няма как, когато има жълти картони, то повече от един на брой, когато има гол издърпване около вратата, да не удължиш времето, но всичко това са камъни в градината на Станислав Тодоров. Толкова за сега от стадион Александър Шаламанов в столицата, дами и господа. Първата победа от почти 2 години на Славия над Левски тук в полите на Витоша е факт. Головете за белите отбелязаха Галин Иванов през първото полувреме и резервата Камил Нгуена през второто. Марин Петков върне едно попадение за Левски в добавеното време, но Славия прескача своя днешен съперник в временното класиране с 24 точки и предимство в единствения до този момент изигран пряк двубой.